И здравейте хора, аз съм Тихомир Гейминг. Днес ще правим новото видео, в което ще играем на Stumble Guys. Както виждате, ето е тук. И играта също е много други игри, например като Roblox, T-Launcher. От T-Launcher се пуска Minecraft. Правя така. И сега се чувам, само да проверя. Да, чувам се добре. Както виждате, успях да си сваля програма, по която вече вътре в тази програма, тя се казва OBS Studio, вътре в нея мога да снимам видеа. И днескашното видео ще е на Stumble Guys. Влизам в Stumble Guys. Мога друг път да ви покажа как да си изтеглите Stumble Guys, ако искате. Ето вече сме в Stumble Guys. И както виждате, това ми е канала от по-скоро профила в Stumble Guys. Ето както виждате, тук казвам се Тушмир 6. Просто така съм се кръстил, имам 2 победи. Този акаунт е от много малко време и днеска ще играем на фен фаворит и ще изиграем няколко нормални игри. Нека да започнем с фен фаворит. Проверявам, благодарим на време, проверявам тук програмата, да не вземе нещо да бъбни и да ми спре видеото. Добре, фен фаворит, както виждате, първата карта е блокдаш. Те са 3 рунди и 3 карти са различни, но са блокдаш вариант карти. Добре, почваме. Правя тук някакви неща. Както виждате, отстрани са ми емоутите, значи имам един, първия ми емоут е някакъв Monopoly емоут, който виж. Не знам дали много се вижда. Те много се бутат. В смисъл втората и третата игра е най-добре, защото има най-малко хора. И хора най-накрая успях да намеря програма, с която да снимам YouTube видеа. И вече YouTube видеата са много по-качествени и много по-хубави, защото снимам от програма и ми се чува доста добре гласа. Мисля, че не е като от миналите пъти да захвана телефона за дръжка, която да го държи и така да снимам видеа. И това е много по-гадно. А сега е доста по-хубаво. Мисля това видео да е кратка, също като другите видеа, по 10 минути да кажем. Може вече с тази програма мога и да стримвам, което е доста яко. Мога да стримвам, само че хора, дали от тази програма да стримвам или от YouTube. Да, от YouTube е по-добре да стримвам. От YouTube ще е по-добре да стримвам, но стримовете може би ще са през деня, защото през вечерта е... Как да го кажа, през вечерта няма да е по-добре да правя стримове, според мен е най-добре през деня да се правят стримове и може някой път да се пробва да направя стрим в YouTube, например да стримвам как играя на Bed Wars. Между другото, скоро очаквайте или утре очаквайте видео на Bed Wars в Minecraft и следващите други видеа може да качвам на Roblox, на някакви игри. Пишете ми в коментарите на какви игри да качвам, защото в момента извинявам се, че не съм качвал видеа от доста време. Това сега ще се поправи, ще качвам по повече видеа, може да не качвам видеа за всеки ден, може на няколко дена да качвам видеа. Но аз по принцип обичам да не качвам видеа, например, на една седмица, като например, нали, знаете, Анди Студио, те качват всяко видео, по едно видео качват всеки петък. И това е гадно за това, че ако и е по-добре да получавате повече видеа и да ви е по-интересно. Ето сега ще ви покажа танца. Хвърляте пари, чакайте да не умра. Ето, ще мина ли? Да, ще мина, бях на 8 чипа.
сега ще ви покажа в шопа какво има. В шопа е апгрейднат, има много нови неща. Изтеглете си Stumble Guys, защото в Stumble Guys вече има доста интересни неща. Опа, добре, спаси се. Сега идват по-екстремните неща, например, както виждате, тук има едни бомби. Не. Малей. Добре, бомбите не ме оцелиха. Тези бомби може много гадно да ви прецакат, защото те гърмият и може да изтърят тук към лазерите. Това е вече много гадно. Емолт. Както се прави хака, натискате емолт. Ако не знаете, просто натискате някакъв танц и така ви изстрелва и така нагоре. И много лесно минавате. О, не, това е много по-гадно. Нещо бъгна. Не! Хора, не можахме да бием Бог Даш Легендари, останаха само тези двамата Спонж Боб и другия самурай. Добре, още снимаме. Имам доверие на тази програма, защото се чувам добре, мисля, че и няма да бъгва и ще се вижда всичко добре. Тук в шопа има някакви оферти. Ето е тук, както виждате, и тук има едни като коледни близалки, с които може да си купувате скинове. Ето е тези, като вървите, да ви се появяват след вървенето. Тук танц и най-интересното, това са кутиите. Днеска ще анбоксаме няколко такива кутии. Ще анбоксна 3 кутии и може би една такава. Също нататък не е свършил. Тук пак се продават танцове, също тук има още кутии. Кутии, с които са епик, с токени, които може да си купите, с Stumble токени. Тук Stumble Box са 20, има за 40 Big Stumble Box и Mega Stumble Box, който е за 60. И има най-доброто, което е 120, то е Ultra Stumble Box. Мисля, че това е най-хубавият скин в играта. По-скоро обърках се, не скин, а бокс. Според мен много не си струва за 120 Stumble токена. За мен най-много си струва. Сега ще ви покажа. Ето е тук тези спинове. Ninja Wheel, Spooky Christmas Wheel и Fan Favorite. Защото в тях само ви се падат герои, не трупате точки за герои. Просто може да ви се падне. Този има само Динамитрон, това е Special Skin. Тук има само един Special Skin и Legendary скинове, а тук няма нито един Special Skin, има само Legendary, Epic и Rare. И имаме на Fan Favorite. Тук има има, да кажем, да, има 4 спешала. Има 1 митик, 2 митика, 3 митика, 4 митика, 5 митика. Да, има 5 митика. Много епици и много легендари. Затова това е най-хубавия. Този въобще не се струва, защото е доста. Той е 350 и само ще ви се падат тъпи неща, а пък има много малко вероятност да ви се падне. Затова нека да изиграем още една игра тук и ще вземем ето такива коледни близалки, за да си купим боксове. Нека започнем с играта. Къде сме започнали, само да проверя. Хора, извините, малко е нахално, че проверявам и малко е гадно, но какво да се прави? Все пак трябва да проверявам докъде съм стигнал с видеото и колко време е видеото. Сега тепърва ще, като влезна в YouTube, ще се пробвам да кача видеото и ще видя как да го кача. Знам, че мога да го обработвам, само че аз няма да обработвам все още видеа. След като напредна повече с тези неща, тогава ще обработвам от някаква програма. Но за сега няма да обработвам, защото сега няма смисъл да обработвам, защото сега първа почвам да снимам видеа на различни игри. Да, спечелихме в първия рънг Бог Даш. Проверявам набързо. Да,
И стигнали сме 10 минути, няма нищо, ще продължи още видеото, не се безпокойте. Сега видеото ще свършим тази игра. Ще свършим ли задържа, богдаш ли задържа, ще играем, ще инбоксваме и ще играем една нормална игра. И там ще приключи видеото. Хора, пишете долу в коментарите дали според вас дали така е по-добре, като снимам, и дали е по-добре като снимам от телефона, само че според мен е 1000 пъти по-добре да снимам тази програма. И вече телефона никога няма да го използвам, само че с тази програма ще се снимам, защото е много по-добре. А пък от телефона, буквално от телефона не може, как да го кажа, не може да ми се види, може да ми се види лицето, само че не се вижда отражението в екрана, но сега са много по-добре. Останахме само 7 човека и един има спешъл, който мисля, че е добър. Това ми е един от акаунтите, имам друг, който е на телефона ми и в него ми се падна спешъл, не спешъл, Legendary Skin от Rare врътка. Между другото от първия път, доста голям късмет изкарах. Тук сега се лигавя, но искам просто да направя някакво трикче. Между другото ето този човек с тази шапка е тук, където е. Където съм гледал, той е сребърен като мене. Много ме кефи, само че той е 2900 такива близалки и е много скъп. Ето, много ще флексваме. О, добре. Между другото, това не го предвидях да го направя. Така произволно се ударих в шипа. Това е мега лесно. Не знам защо го давам пред шиповете. Шиповете по принцип са по-трудни от това, но и шиповете са лесни. Само да... Добре, перфектно. Сега сме само двама човека. Дано да бия. What? От това за малко чежа на пицака. Добре, че веднага отснах спейса. Иначе щях да умра. Добре. Yes, минах. Даже не натиснах емолта. Айде! Yes! Не! О, има вероятно, много голяма вероятност да умре. Този човек е добър. Както виждам. Добре, това е easy. Не! Не, това ме прицака и то много гадно. Бях съвсем близо до шипа, но той ми изстреля. Само да проверя пак отново. Снима се. Добре. Много съм доволен от тази програма. Сега взимаме тези корни пръчки, които ще ни трябват. Не. Кесъл. Ще за малко да изпусна. И сега взимаме тези, които са 120, което е супер добре. И отиваме в шопа и почваме яко да взимаме боксове. Ще купим 3 такиви и един такъв. Почваме с 3 такива. Купихме го. Първото нещо, което ще ни се падне е точки за този шардс. Ще ни даде шардсове за този rare skin. Още шардсове за rare skin. И това е дано да ни даде още шардсове да тези rare skin, за да ги вземем. Защото имам прекалено малки скинове. Само че всеки път е така, ще трябва да скролвам до боксовете. Пълно още един. Добре, още шардсове. Добре, че ни даде за тази. Ако ни даде още за тази, може би ще изземем, която бих искал да я взема. Между другото, никога не съм получавал герои от шардсове. О, добре, дай не занямам съвсем малко. Не, остават ми още 6 шардса. И сега ни остават 90 за този голям Special Christmas Box. Пълме него, дано да ни се падне нещо хубаво. Има 3 неща. Първото е за Mythic, което не
И не. О, да! Не! Хора, даде 20 шарца за този, само че не ни го даде Bad Bug. Много бих искал да го взема този, защото е хубав. Само че не стигат само 3. Добре, хора, аз казах, след последици ще го отключа. Нека сега да започваме с една нормална игра. Добре, 15 минути за сега е видеото. Достатъчно си е. По-скоро, даже е малко. Някои хора качват повече 30 минути. Например, по-големите ютубери, които са, да кажем, Mandy Studio, Shadowhex, BG Monster. BG Monster не е много голям ютубър, но е интересен, няма много абонация. Това е гадното. Бих искал той да има доста абонация, само че хората не го дават, хората не го харесват. Не, мале хора, добре, че се полетвидних, иначе са така линка ще забърва лигата. Аз тук линка, ето е тук, тази пчела. Сега имаме бомбардамент. Този мап въобще няма кефи, по-скоро да, мапа няма кефи и картата мапа няма кефи, защото мапа е супер гаден и пуска някакви толкова кораб е там, къде ето, пуска някакви бомби и просто ако си до бомбата и си алфака е така, да изстрелва и ти умираш. Не. Тук просто тактиката е да стоиш на място. Но аз не обичам, защото ако стоиш на място няма да се усетиш, бомбата ще гърне до тебе и ти ще се изтираш, ще паднеш там в водата. Много добра техника е, аз съм пробвал тук на тези кутиите. О, не, тази бомба ще да събори от кутията. По-добре да се движите така, на тези платформи, да стоите на място. Например, но сега ако имам юмрука или боксовата ръкавица, с която просто много ударя и да изпърчи, той изтанцува. Добре, ще танцувам. Танцувам и свършим играта. Добре, да видим сега за последен рунд каква карта ще ми даде. Важна е. Да можем да даде Rush Hour, която е картата с автобусите, където се движат към една черна дупка, или Богдаш. О, ес! Точно тя ми даде. Добре, хора, сега имам вероятност да победя, защото тази карта е доста лесна. Просто сега трябва да изтичам до предните автобуси. Сега сме добре, ще се движим тук по автобусите. Този човек ще има пицака. Падна, добре. И сега са елиминейтнати 4 човека. Може би аз ще бия тази игра, защото вече имам победа на тази карта. Се преместя тук на този по-голям ван. Добре. Просто скипваме. Премествам се на автобусите. О, не, сега ето ти по-малките коли, които са по-големи. Мале. Добре, мале. О, не. Вече са елиминейтните 5 човека, което са напрегнато. Не. Мале. Добре, сега съм едно в едно с някой. Не, само заради гадна автобус, който ма пецака. И ми хора, днеска нямахме много късмет. Може, т.е. Squishy 2.0 би. Добре, хора, това ще е видеото за днеска. Преснете лайк бутона, абонирайте се за канала, ако искате да качвам още такива видеа и така ме мотивирате да качвам видеа, като се абонирате за канала ми. И това ще бъде видеото за днеска, което е 20 минути. Това ще е видеото за днеска, хора. Чао!